с работата ми с екипа и горе-долу вече с комуникацията. Добре. Какво ти хареса в курса до момента? Как? Разбира се, че коуча. Как? И всичките присъстващи. Смисъл, много е зареждащо. Информацията. Супер! И какво научи? 3 неща, които научи. Няма какво научи. 3 неща, които научи най-много. Целеполагането е много важно. Делегирането. И още... Силвен, курса по продажби. Той не ми е. Да. Тия където са ми интересни. За продажбите какво? Добре, по продажбите... Да, направо. Продажби, иначе как да манипулираме клиента от среща и как да отблъскваме възраженията. Много да обичам.